Добре дошли в тази медитация. Нека поемем дълбоко въздух, докато се настаняваме удобно, в спокойна позиция с изправен гръб, позволявайки на енергията да тече. Започваме да изразяваме благодарност, приемайки всички дарове, които Вселената има за нас чрез тази медитация. Поемаме дълбоко въздух. Държим езика си отпуснат върху долното напце. Осъзнаваме дишането си. Правим няколко дълбоки вдишвания. Когато вдишваме, поемаме въздуха дълбоко в дробовете си. Продължаваме с дълбоки вдишвания, като първо разширяваме корема, след това се издигаме нагоре, изпълваме дробовете, повдигаме гърдите, гърлото, докато дъхът достигне върха на главата. Издишваме винаги през носа, освобождаваме въздуха, спускайки го надолу. Изпразваме дробовете, а след това и корема. Поддържаме този ритъм на дишане. Отпускаме тялото си. Започваме да отпускаме всяка част от него и с всяко издишване си позволяваме да освободим всички токсини, да пуснем всичко, което трябва да напусне тялото ни. Всичко, от което вече нямаме нужда. Започваме с върховете на пръстите на краката. Отпускаме се, лекуваме се и освобождаваме. Издигаме се през стъпалата, глезените, пръстите и бедрата. Отпускаме се, лекуваме се и освобождаваме. Ханша, талията, корема, вътрешните органи. Отпускаме се, лекуваме се и освобождаваме. Пускаме. Усещаме тялото си. Продължаваме нагоре. Дробовете, ребрата, сърцето, гърдите, раменете, ръцете, дланите, пръстите. Отпускаме се. Лекуваме се и освобождаваме. Гърлото, ушите, носа, устата, челните кости. Отпускаме се. Лекуваме се и пускаме. Мозъка, черепа. Отпускаме се. Лекуваме се и освобождаваме. Ще броим обратно до 1, като се отпускаме все по-дълбоко с всяка бройка. 10, 9. Всички външни звуци ни помагат да се отпуснем още повече. 8, 7, 6. Все по-дълбоко. 5, 4. Благодарим и приемаме това дълбоко отпускане. 3, 2, 1. Наслаждаваме се на това състояние на пълно отпускане. Сканираме тялото си още веднъж и където усетим напрежение, го отпускаме. Лекуваме го и го пускаме. От центъра си, от сърцето, виждаме червена линия, която слиза през краката ни, минава през стъпалата и навлиза в земята, преминавайки през пластовете вода, пръст и минерали. Продължаваме надолу, все по-дълбоко. Изведнъж виждаме светеща пещера. Приближаваме се, влизаме. Намираме я пълна с камъни, минерали и кристали, всякакви видове. Усещаме тяхната светлина, тяхната енергия. Докосваме ги, чувстваме ги. Ако някой специален камък ни привлече, го взимаме в ръцете и го поставяме върху частта на тялото, която го изисква. Чуваме призива, благодарим и приемаме знанието, даровете и присъствието, които тези минерали носят за нас. Наслаждаваме се на връзката. Благодаря, благодаря. Грасиас, грасиас, грасиас. След това продължаваме да се спускаме по червените линии. В далечината виждаме нещо като червена сфера. Приближаваме се и изведнъж осъзнаваме, че сме вътре, в нея и се чувстваме у дома. Майката Земя ни приветства. Чувстваме се като завръщане в топлината. Наслаждаваме се и благодарим за цялото знание и дарове, които Майката Земя има за нас. Продължаваме да дишаме дълбоко и естествено. Благодарим ти, Майко Земя. С тази енергия започваме да се издигаме. Издигаме се, преминаваме през пещерата с минерали, продължаваме нагоре, през всички пластове. Навлизаме отново през стъпалата, носейки със себе си цялото знание. През тези червени светлини, червени линии, издигаме се през вътрешните органи, храносмилателната система и достигаме до сърцето, където всичко се слива в едно ярко кълбо от светлина. Тази светлина продължава нагоре през гърдите, гърлото, лицето и излиза през върха на главата. Издигаме се отвъд тавана на мястото, където се намираме, отвъд планетата. Преминаваме покрай Слънцето. Продължаваме да се издигаме. Преминаваме покрай още едно Слънце и още по-нагоре. В далечината виждаме голяма светеща сфера. Приближаваме се. Осъзнаваме, че сме вътре в нея. Чувстваме се у дома. Централното Слънце.
Баща Самуил идва при нас. Прегръща ни с любов, предлага ни знания, дарове и подаръци от централното слънце. Наслаждаваме се, чувстваме, благодарим, благодаря, благодаря, грасиас, грасиас. Когато се почувстваме готови, благодарим. Благодарим ти, баща Самуил, за нашите благословии. Започваме да се спускаме. Виждаме как това купче светлина става още по-ярко. Спускаме се, преминаваме слънцето и другото слънце. Продължаваме надолу. Влизаме отново през короната на главата. С мощен поток от светлина, заедно с хиляди и хиляди частици, които изпълват тялото ни. Усещаме тази златна енергия, която тече нагоре и надолу през нас. Пред нас, на нивото на сърцето, виждаме ярка виолетова сфера. С всяка издишване освобождаваме всичко, от което вече нямаме нужда в тази сфера. С всеки дъх навън. Всичко, което сме готови да пуснем, нашите страхове, нашия гняв, нашата ревност, нашите несигурности. Всичко и всяко нещо, което вече не ни служи, преминава в тази сфера. Благодарим. Благодарим на всяко едно от тези неща за ролята му в нашето пътуване. Благодаря. Ти изпълни своята цел и сега те освобождаваме. Пускаме те в тази сфера. Когато се уверим, че всичко, което трябва да освободим, е вътре в сферата, я виждаме как започва да се издига. Усещаме тялото си напълно празно, напълно чисто, леко. Когато сме готови, наблюдаваме как тази сфера се издига. Изпращаме я с благодарност, като приемаме трансформацията и трансмутацията на всяко, което сме пуснали. Завръщане към вибрацията на безусловната любов. Завръщане към източника. Позволяваме на тези енергии да се върнат там, откъдето идват. Малко преди сферата да изчезне, ставаме свидетели на експлозия. Виждаме безкрайни златни фигменти, спускащи се от Вселената. Експлозията на тази виолетова сфера се превръща в хиляди и хиляди части, фрагменти, златни фрагменти, спускащи се от Вселената, от планетата, завръщащи се към нас, влизат през короната на главата ни, изпълват всяка част от тялото ни със златната светлина на безусловната любов. Чиста, безусловна любов. Тази енергия е толкова мощна, че започва да излиза през короната на главата, през всяка пора, през стъпалата на краката, разширява се навън. Виждаме как достига до нашите близки, разпространява се навсякъде, до всички страни, планети, галактики. Виждаме как тази светлина навлиза във всички животни, във всяка частица от природата. Усещаме тази безкрайна безусловна любов. Този мир, ние сме мир. Наблюдаваме как тази златна светлина продължава да се разширява, навлиза във всички същества, дори и в онези, които чувстваме, че са ни наранили. Виждаме всяко същество, изпълнено с този мир, с тази безкрайна безусловна любов. Достигаме до състрадание и можем да обичаме себе си, и всичко, и всички. И тези светлина продължава да се разширява, докато обгърне всичко. Ние сме това всичко. Усещаме тази безусловна любов. Ние сме се завърнали. Завърнали сме се при източник. Ние сме. Аз съм. Разбираме, че сме едно, че сме част от цялото, че сме се завърнали при източник. Ние сме вътрешен и външен мир. Ние сме едно. Разбираме, че майката Земя, Гея, Вселената, баща Бог, бащата Слънце, централното Слънце, както и да го наречем, всичко е една и съща енергия. Всичко е вътре в нас. Разбираме, че всяко същество, всяко аз е вътре в нас. Това усещане за мир, радост, единство, състрадание и разбиране. Ние сме. Дишаме дълбоко. С всяко вдишване усещаме този безкрайен поток на безусловна любов. Вдишваме Вселената и оставяме тук толкова, колкото имаме нужда. Усещаме тялото си. Поглеждаме към тялото си. Когато усетим, можем да започнем да го движим. Усещаме го отпуснато, златно, обичано и запазваме това усещане сега и завинаги. Благодаря, благодаря, благодаря за всички послания. Благодаря за цялата информация, която получихме. Благодаря за яснота и разбиране, че сме едно. Благодаря, благодаря. Благодаря, че приемаме изцелението сега и завинаги. Благодаря за разбирането, че когато ти се изцеляваш, всички се изцеляваме. От сега нататък сме осъзнати. Поемаме отговорност за своите дарби.
и се предаваме в служба на Вселената, на Бога. Виждаме, че ние сме просто инструменти на Вселената, на Бога. Малка частица и в същото време носим в себе си Вселената и цялото време. Благодарим и приемаме трансформацията и трансмутацията на всички енергии. Връщаме се към вибрацията на безусловната любов. Благодаря, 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 че си. Благодаря, че се доверяваш. Благодаря, че си мир. Безусловна любов. Благодаря, благодаря. Gracias, gracias, gracias.